Изглежда все по-реално, защото хиляди препарати у нас са с изтичащ срок на годност. Бракуването вече се случва в Русе, където на общо практикуващи лекари се налагало да унищожават ваксини. Ще се стигне ли до масово изхвърляне на дози, темата ще коментираме след минути в студиото. Но първо към Русе и разказа на Наталия Йорданова. В практиката на доктор Виделина Молова има записани около 1200 пациенти. Разказват, че едва 5% от тях са получили ваксина при нея. Но признава, че някои от хората са се възползвали от зелените коридори. До този момент имам 65 вакцинирани. Което като процент, колко е върху? Като процент от 1200. Около 5-6%. Да. Заради изтекъл срок на годност, на 1 юли доктор Молова е бракувала един флакон от препарата на AstraZeneca. Казва, че го е направила с свито сърце. Ваксините са скъпо нещо. И когато на всичкото отгоре за населението е безплатно, не можем да си позволиме такива луксове. Защото това е лукс да се предостави нещо, което е напълно безплатно. Всяка ваксина си има срок на годност. И когато изтече, се бракува. След този неприятен случай, доктор Молова е решила да действа на сигурно. Докато не вида поне 9 човека, защото флакона е за 10-11, не отварям флакон. В момента, в който дойдат, си попълват декларациите за информирано съгласие и започваме преглед и имунизация. И уточнява, че винаги следи за срока на годност на флаконите с ваксини, когато ги взема от РЗИ. Казва, че малка част от колегите и общо практикуващи лекари са изхвърлили част от ваксините. Подобна е ситуацията и в пунктовете за вакциниране към здравните заведения в Русе. Случвало се да бракуват не повече от 2 до 4 дози при отворен флакон, когато записалите се за имунизация не се явявали. За Събуди се, Наталия Йорданова. Ще бъдат ли изхвърлени ваксини у нас? Кога ще има лекарство срещу COVID и могат ли деца под 12 години да бъдат вакцинирани? Тези теми, но и още ще коментираме сега с Богдан Кирилов, директор на Изпълнителната агенция по лекарствата. Здравейте! Здравейте! Изгледахме заедно репортажа. Това изхвърляне на ваксини превърна ли се вече в масова практика у нас? Не, на този момент това са единични случаи. Но е много важно да отбележим, че при многодозовите флакони винаги има загуби. Една част от ваксините, от дозите не могат да бъдат реализирани. Когато напредна вече кампанията, когато вече има много вакцинационни пунктове и много медицински специалисти участват, желанието на хората е по-ниско, това създава предпоставка за загуба на дози. Но в никакъв случай не може да се твърди, че ще стигне до масово унищожаване на ваксини, които са налични в страната. Имате ли някаква бройка за това колко вече са били унищожени? Към момента, поне аз не разполагам с такава информация, това, което знаем е, че около 20 000 дози са с изтичащ срок до края на месец юли, настоящия месец. Една част от тях ще бъдат реализирани, но конкретно за тези действително има риск да бъдат изгубени тези дози, но на фона на доставените в страната към момента има близо 4,8 милиона дози, които са доставени от 4-те разрешени за употреба ваксини. Така че това е една малка част и пак повтарям, при многодозовите флакони винаги има риск от такива загуби. До края на юли 20 000 им изтича срока на годност, до края на август още колко? Към момента няма точни данни за тях. Предполагам, че в следващите една-две седмици ще имаме по-конкретна информация, тъй като една част от дозите се намират в Булбил, другите са в регионалните здравни инспекции, има и в вакцинационните пунктове. Едно от положителните неща е, че най-използваната ваксина в страната, ваксината на Pfizer-BioNTech, беше направено удължаване на срока, в който може да се съхранява от 2 до 8 градуса. В момента може да се съхранява до 30 дни, което е свързано и с голямо облегчение, тъй като преди в рамките на 5 дни това ще да създаде допълнителни затруднения и рискове. И все пак хиляди дози от тази ваксина може би ще бъдат изхвърлени, защото до края на юли все пак остава 2 седмици, а темповете на вакцинация не са особено енергични у нас. Имате ли някакви планове какво да правите с тези ваксини с изтичащ срок на годност? Говорим за ваксина AstraZeneca, нали така, към които няма особен интерес. 20 000 дози, които споменах, са именно за ваксината на
AstraZeneca. Имаше решение на Министерски съвет от миналата седмица, в което се одобри даряване на 172 500 дози на Бутан. Също така има преговори с редица държави, които са като Северна Македония, Косово, Босна и Херцеговина. Така че в следващите седмици най-вероятно ще има решение и за тези държави. Също така на европейско ниво ежеседмично дискутираме възможности, тъй като вакцинационните кампании в отделните държави членки се развиват с различна скорост, да има възможност както за адаптиране на доставки, така и за прехвърляне на дози между отделните държави, така че да може оптимално да бъдат използвани. Но правилно ви разбирам, че ние ги подаряваме тези дози, не ги продаваме или държавата няма как да си върне парите, които вече изхарчила за тях? Двете хипотези съществуват. Има възможност за дарение, има възможност и за препродажба. На Бутан ги даряваме, тези 170 хиляди. Да, те се даряват. Но това е един от основните принципи, който следва Европейската комисия, защото изключително важно е на всички места в света да се постигне определено ниво на вакцинация, за да може да спре разпространение. Виждате, че новите варианти идват обикновено от държави, където има ниско ниво на вакциниране. Така че даряването на такива ваксини на трети страни не е свързано само с загуби, а в бъдеще това ще има ползи за целия Европейски съюз. И все пак прави ли държавата на изчисления колко пари ще са загубени от всички тези подарени ваксини? Разбира се, анализира се постоянно информацията, за да може да бъдат и адаптирани бъдещите доставки, да бъдат намалени част от количествата, ако е възможно, преразпределени към други държави. Но пак се връщам на стратегията на Европейската комисия. Именно за това бяха сключени миналата година и по този начин договорите, да бъдат осигурени повече от необходимите количества, именно поради неяснотите. Ако говорим за вакцинацията у нас, доколко интензивно върви тя или по-скоро продължаваме да наблюдаваме обратния процес, именно за липсата на особено много желаещи да си поставят такава доза? От началото на юни до този момент средно между 60 и 70 хиляди дози се поставят на седмична база. От началото на месец юли са поставени 77 хиляди дози като първа и 65 хиляди като втора. С тези темпове на вакцинация, кога ще бъде достигнат този колективен имунитет от 60-70% вакцинирани българи? Темповете на вакцинация са изключително динамични в зависимост от ситуацията. Виждаме, че в ситуации, в които има по-широко и по-масово разпространение на вируса, тогава хората са по-притеснени и желанието е по-голямо за вакциниране. Изключително важно е в следващите седмици до началото на месец септември, когато евентуално се очаква нова вълна, да бъде постигнато максимално ниво на вакциниране. Максимално ниво е сега са около 15-16%. Ние да стигнем 70%, сигурно още 2-3 години трябва да изчакаме с този темп на вакцинация. Бяха го изчислявали други експерти тук. Важното е, че създадена организация, вакцинационните пунктове могат да направят така, че да бъдат поставени по 40-50 хиляди дози на ден. Всичко зависи от желанието на хората. Също така има над 2 милиона и 600 хиляди налични в страната дози от 4-те разрешени за употреба ваксини. Тоест всички предпоставки да се случи това са на лице. Единствено хората трябва да повярват в този процес, защото всички експерти, водещи както в Европа, така и в света, потвърждава, че най-ефективният метод за профилактика именно вакцинацията. Да, но очевидно у нас тази теза все още не е достатъчно потвърдена, поне ако говорим за числата, които ви изнесохте преди малко. Към кои вакцини има интерес? Вакцинира ли са въобще някой с AstraZeneca след всички така информации, които излязоха за евентуални странични реакции? Намален е доста интереса към AstraZeneca в последните седмици. Това, което наблюдаваме, около 2200 човека са решили да им бъде поставена втора доза Pfizer след първа доза AstraZeneca. Това, което беше взето и като решение на Националния вакцинационен щаб като възможност. Макар че вчера Световната здравна организация каза, че по-скоро не препоръчва смесването на ваксините, тъй като няма достатъчно информация за това, че това би бил добър ход.
Изключително интензивно в момента се провеждат изпитвания в тази посока. Има вече данни от проучвания в Великобритания, в Германия и в Испания, които показват, че по отношение на имуногенност има изключително положителни резултати. Също така не се наблюдават притеснителни събития по отношение на безопасността. Именно затова в редица от европейските държави се прилага този подход. Това е идея по отношение на бустерните дози за в бъдеще. Това ще има да ви клинични... питам, трета доза в България ще бъде ли разрешено това на хората, които имат желание да си поставят такава? Всичко зависи от резултатите от клиничните изпитвания. Компанията Pfizer е в най-напреднал етап. Това, което имаме като информация от Европейската агенция по лекарствата е, че към средата на август ще бъдат представени първоначалните резултати и тогава ще се вземе решение. Тъй като в няколко направления се правят проучванията с бустерна доза, която да е в комбинация с адаптираните ваксини и варианти, такава, която да е с настоящата ваксина и с различна концентрация. Тоест има редица хипотези, които следва да бъдат потвърдени с клиничните изпитвания, които се проучват. Ако приемем, че българите поне на този етап са доста скептични по отношение на ваксините, на какъв етап е налагането на и измисленото на хапче срещу COVID? Имаме ли зелена светлина, че това ще се случи скоро? По отношение на лекарствен продукт в таблетна форма, все още се или провежда... в каквато и да била форма. Да, се провеждат клинични изпитвания фаза 2. Предстои да има клинични изпитвания и фаза 3. Надявам се и в България да се проведат такива клинични изпитвания, тъй като чисто като регулаторна среда и като експерти в България клиничните изпитвания се провеждат на много високо ниво. Кога очакваме вече някаква по-конкретна индикация по тази линия? Очакванията са към края на годината да са приключили изпитванията фаза 3. Ако те са положителни, в началото на следващата година вече да има лекарствен продукт с показания срещу COVID, който да бъде в таблетна форма. Знаете, към момента първият разрешен за употреба лекарствен продукт с такова показание е Remdesivir. България участва в договора на Европейската комисия с компанията производител. Доставят се регулярно количества за всички пациенти, за които медицинските специалисти преценяват, че е необходимо. Има достатъчно количества. Много активно се работи по отношение на моноклоналните антитела. България също е заявила участие в тези споразумения. Има и други клинични изпитвания. Но в следващите седмици и месеци ще има допълнителни данни. Аз съм оптимист, че ще има доста терапевтични възможности в следващите месеци. Какви са данните ви обаче за вакцинацията на децата у нас? На 3 юли тя беше официално разрешена. Има ли интерес? Към момента данните, които имаме от информационно обслужване от портала, показва, че 1049 лица между 12 и 17 годишна възраст са вакцинирани. Така че това е като възможност, която беше наскоро предоставена. Показва за сега нисък интерес, но все пак приоритета към момента са по-рисковите групи, възрастното население, тези с лицата с хронични заболявания. Има много активно, се провеждат проучвания и за лица под 12 годишна възраст. Има ли вече ваксина и за тях? Или по-скоро адаптирано количество от съществуваща ваксина за деца? Да. На този етап все още няма категорични данни. Предполагам, че към месец октомври и ноември вече ще има резултати от фаза 3 клиничните изпитвания, които да покажат, тъй като за тази възрастова група най-вероятно ще трябва да бъде адаптирана и дозата, ще бъде по-ниско количеството на активното вещество, тъй като в възрастовата група от 12 до 17 се прилага същата ваксина, както при лицата над 18. Един от основните въпроси, които все още си задават хората тук, е ако са преболедували COVID, трябва ли да се вакцинират? Има ли категорично становище на медицинската общност по този въпрос? Изключително дискутирана тема е от всички експерти в Европейския съюз. Винаги я дискутираме и с колегите от останалите агенции. Имунолозите казват, че независимо дали човек е преболедувал, следва да се постави и доза, за да може да се гарантира
така, в по-голяма степен защита срещу, срещу вируса. Това, което беше разгледано на Националния вакцинационен щаб преди няколко месеца и становището на българските имунолози е, че 3 месеца след преболедуване може да бъде поставена ваксина, така че няма ограничаващи фактори в, в тази посока и именно затова и повечето от европейските държави го прилагат това като практика. Благодаря ви много за този разговор. Богдан Кирилов, изпълнителен директор на Агенцията по лекарства.